Здравейте! Как сте? Аз съм Данката и днеска искам да ви кажа една малка информация за клиповете ми и относно тях, кога се провеждат. Както знаете, наближава срочна ваканция. И в този ми аз се старая да качвам всеки ден по клипове. Може някой път по 2, по 3, ама ще качвам. И планът ми е да кача клипчета, да кача клипове през срочната ваканция. Някой ще ги кача, обаче да кача доста клипове, които ще ги качвам през учебните дни. Така събота и неделя мисля да правя клипове, правя и ги качвам след това. През другите дни ги качвам. И относно стримовете, се провеждат стримове. Тази срочна вакансия, ако мога да направя всеки ден стримове, да си правя стримове, аз ще обявявам. И така. И тъй, относно канала на Дени Реп, той сега каза, че за 60 абоната ще прави такова giveaway изненада. Аз очаквам по-бързо да се съберат тези 60 абоната, защото искам giveaway и изненадата и стрима. Благодарение на него, забравих да го спомена, благодарение на него мога да играя в сървър на Майнкрафт с милиони хора. Той ми каза как. Благодарение на него мога да разцъкваме и такова как в сървърите на Майнкрафт, на Skywars. Мога да разцъкваме. Там аз съм про. И тъй. Това исках да ви обясна. И да благодаря на Дени Реп, че ми каза как стават нещата, защото наистина оценявам го. Оценявам го и то адски много. И това не знам за какво да коментирам, клипа стана прекалено къс. Как па ме изяде така този хакер? Право, че не е познавам. Ако ще си стой. Ела бе. Къде си? Так. И тъй, сега просто ще си направя геймплей. Днеска може да очаквате още един клип. Може да очаквате на играта. Забравих името. Дени Реп каза, че иска поредица и ще направя заради него една така хубава поредичка на играта, защото бях попитал в миналия клип. За да разгледаме. И защо не качвам толкова много клипове? Защото не е много за учене. Знаете как е. Сте с домашни. Не, пускай, стой. Стой до мене, стой. Тъй. Аз ще си седа така. Не се притеснявай. Да. Ето.
Да, бе, ела са. Това е. Да, сейчас видите как танката побежда. Къде ще ходиш? Къде? Точно не ме кефи. Ой, тя пак мацката къде беше? Да, Семи. Самия момента да се съединиш. Гони го, догони го. Ще успееш. Топи, той се съедини. Виждате, дами и господа. И не съм средоточен. Аз ти помогнах! Няма смисъл. И тъй, това мисля да бъде за този клип, пичове. Знам, че стана прекалено кратък, но ви обещах, че днес ще има клип и ще има. И през другите дни ще има. Така че чакайте много клипове, много стримове от мен. Чао!